Хора, правя този клип да ви кажа, че от скоро почнах да правя клипове и ми беше много хубаво през това време, което не правех, но и сега ми харесва като ги правя. Но моля ви, харесвайте ги, защото искам и аз малко да набера средства. Харесвайте ги, абонирайте се и дано ви харесват клипчетата. Ще правя скоро Bean Boozled Challenge, ще правя Chubby Bunny и ще видим какви други предизвикателства ще правим. И да ви кажа, в описанието искам да ми кажете, да ми напишете по-скоро да ми напишете предизвикателства, които да направя. Ще си ги запиша в една тетрадка и ще снимам клипа скоро, който, ако вие наберете много предизвикателства, нали, ще запиша предизвикателствата и ще ги направим. Имената ще кажа дори. И да се забавлявате с моите клипчета, дано ви е смешно и абонирайте се и дайте палец нагоре. Чао!